Истина ли е, че Слави е пуснал напитка? Да, истина е. Представям ви Clash Vit. Витаминна вода без захар, без консерванти и с вкусове, които ще взривят рецепторите ви. Имаме не само 3 вкуса, а цели 3 концепции с витамини и минерали, които работят с определена цел за тялото ви. Clash Vit Focus е с вкус на горска ягода и лайка. Той концентрира ума, за да не забравиш къде остави ключовете или идеите си. Clash Vit Active пък е с вкус на медена круша и има добавени цинк и Б-комплекс. Пиеш и имаш енергията на машина. А ето това тук е звездата. Clash Vit Relax. Той е с вкус на мангустин, лимонена трева и истински екстракт от чай хибискус. Идеален е за отпускане на тялото след продължителна активност. Всички напитки са без захар, без консерванти и без излишни глупости. Имат натурални съставки и екстракти, които работят за теб. Clash Vit е вече по магазините и онлайн в ozon.bg. Линкче има в биото на профила ми. Пробвайте ги и ми кажете в един коментар. Фокус, Актив или Релакс? Коя ви допадна най-много?